Милак 71, както вижда се намираме най-отгоре на нашата къща. Както вижда днес ще разгледаме един мод, който се нарича Rocket мода. Както вижда тук имаме всичко, така че да съберем нашата екипировка, после всичко останало и да слагаме космонавтския костюм и започваме! Добре, първо трябва да го... О, имам една идея как да го направим. Само трябва да се приближа. Готово и... О, литах! Ей! Аз съм в небесата! О, мале, бъгна ми се! Гадост, бъгна се! Така вече е по-добре, но виждате ли къде съм в средата на нищото. И вече, щом се един високо, може да си го управлявате. Но чакай да видя първо къде ще падна. Само можете ли къде е на къща? А ракетата къде? Тя ще падне. Само нека ви само ви покажа. Само нека сега ви покажа атракцион. Ей това може да ви издигне на сървайвала. Само се хвърляте и това ви дава 25 секунди да летите, което е много бързо и просто е много яко. Сега да настигнем ракетата с бърза скорост и почти я виждам. О, мале, вече се разминах, бе. Трябва да спра гравитационната ми сила. Бързо, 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 бързо. Айде. Опа, не, пак политам. О, гадост, не. Пак, гадост, пребих се. Гадост, не нацелих стълбите. Ама тук, къде съм? Къде са ми стълбите? Гадост, изгубих си аз онова стълбичките. Намери ги. Добре. Скоро ще ги намерим. Още малко блокове напред. Почти пристигнахме и... стига де, колко напред трябва да е. Това май е прекалено. Просто няма да го търсим, защото вече търсим от много време. Извинете, че кашлям, просто малко ми е зле днеска. Беше ми натоварен деня и просто... Ракетата се върна. Ето е моята безценна ракета. Ое. Изтрей той път да направим още един полет. Извинете, но още малко, само ще ви покажа още един полет, как да си го направите. Мога да ви покажа по лесния и по трудния начин. Трудния начин е ето така. Да го ударите отгоре с това, после да натиснете райт и да се качите. А лесният начин е отивате, задържате на ракетата, вътре сте и политате. Просто е така. Добре, хора, за сега ще приключвам с клипа, защото нямам друго за показване. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да харесате го, оставете един коментар и да се абонирате за мен.